Да, Никол Нео Маестро е при мен, който изпълняваше ролята на старши треньор в днешния ден за ЦСКА. Първо, честита победа. Доволен ли си от това, което показаха твоите футболисти в днешния ден? Мисля, че в крайна сметка е добре, че брат ми не беше тук, защото щеш да убие някой на полувремето. Много бавно започнахме. Когато играеш по подобен начин, флиртуваш с бедствието. През второто по време обаче подобрихме интензитета си, играхме в тяхната половина. Имахме аванс в резултат, създадохме повече статични положения. Повече изгодни положения. В началото време можеш да открие резултата и тогава двоя ще бъде доста по-труден за вас. Не, че не е видна разликата в класата. I don't know, to be honest. Не знам, честно казано. Те имаха шанс в началото. Това бе единствената им възможност обаче за целия матч. След това доминирахме, контролирахме матча. Но за по-добър резултат трябваше да играем и по-добре. Сам казваш, трябваше да играте по-добре. Защо обаче не се получи в днешния ден? Имаш ли подценяване на съперника? No, I don't think so. Не, не мисля. Не можем да подценим никой. Не го правим. Не мисля, че това е причината. Не. Няколко думи за теб. Как се чувстваш? Това е първи матч, в който трябваше да бъдеш старши треньор. Какво бе чувството за теб самия? Преди матча бях нервен. Но съм нервен преди всеки матч. Сега беше обаче по-нервно от обичайно. Сега вече, след като си опитал този вкус, искаш и да продължаваш в същата посока, не като помощник треньора ми, и погледаш и към треньорската кариера. Все още съм много млад, трябва да науча още много, но случва всеки ден и това, което искам да правя, искам да ставам все по-добър всеки ден. За сега не, не искам да съм старши треньор. Сега си доста млад, но 3 точки на ЦСКА. Поздравление още веднъж, Никол Нео Маестро, изпълняващият ролята на старши треньор в днешния ден за червените.